Здравейте, скъпи наши последователи и случайни слушатели на канала Тарбей. Днес ще ви предложа номероскоп, свързан с любовта, за всеки слънчев архетип. Февруари винаги е създавал особен интерес у всички нас. Предполагам, че няма човек, който да не си е задавал въпроси, свързани с този месец. А защо ли е най-краткият месец в годината? Разбиранията и вярванията на хората от различните националности са разнообразни. Съответно и празниците им също. Някои отбелязват през февруари празник в чест на виното, други на течния шоколад, трети на прошката и скромността. Но през последните 35 години всички ние бележим февруари с празникът на любовта. Ето защо в този особен месец на обич и свързаност ни очакват тайнство, мистерии и връзка с духовното. В контекста за любовта, през този февруари на 24-та ще бъдем насочени към по-дълбоко разбиране и връзка с партньора, като се обърнем към нашия вътрешен свят и усещания още по-силно. И още, нека не забравяме, че на 10 февруари в сила встъпва мощната янна енергия на зеленият дървен дракон и всеки един от нас ще го усети, но най-вече родените в този период. Вижте, естествено и несъмнено, че при някой този месец ще бъде период на възстановяване от предишни трудности или конфликти, а при други – връщане към взаимното разбирателство и покой в отношенията. Но едно ще ни е ясно – февруари ще ни напомни за силата на чувствата и важността на духовната и емоционална свързаност между нас, хората. Днес ви предлагам да се потопим в този вълшебен свят и заедно да чуем какво ни предлага месец февруари по отношение на любовта и само на любовта. Ще ви посъветвам да чуете, ако все още не сте, и нашата годишна прогноза за 2024 година, която е изключително детайлна, интересна, забавно различна, но и поднесена от нас за вас с образователна и духовно-познавателна цел. И желание за лична нумерологична или таро консултация, контактите ни са в описанието под видеото. И така, по изключение, ще започна с родените през този месец на годината. Първи днес са водолеите. Нека им окажем тази чест. След което ще продължа по същество с слънчевият знак Овен. И така. Любовен номероскоп за знака Водолей, февруари 2024 година. Нумерологично ще разделя месецът на две половини. Водолеите през първата половина на февруари ще са настроени за размишления, планиране и почивка. Но ако все пак на хоризонта се появи интересен партньор, то най-вероятно връзката ще бъде изпълнена с тайни и сдържаност. Вероятно е да не дадете гласност на нов роман. Не е изключено партньорът да е семеен, да е в друга връзка или да измисли нелепа история за личния си живот. Така че бъдете внимателни. За романтика и любовни отношения ще е по-подходяща втората половина от месеца. Периодът след 16 февруари ще бъде добър за запознанство. Вие, водолеи, ще станете по-самоуверени и инициативни. Но най-важното е, че външният ви чар и сексуалното привличане няма да се скрият. За семейните през февруари хармоничните отношения не са застрашени. Най-важното е да се държите сдържано. Преди да кажете нещо на партньора си, помислете върху него. При двойките, при които не всичко е гладко, за съжаление може да се разкрие дългогодишна измама. Всяка форма на провокация ще доведе до по-трудни и неразрешими проблеми. И все пак, благоприятни дни за любов и романтика през февруари за вас, водолей, са 5, 9, 13, 17 и 27.
неблагоприятни са 3, 7, 15 и 25. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Таро Дей. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. Пожелавам ви сърдечно чиста и истинска любов в отношенията през февруари. Любовен номероскоп за слънчевият знак Овен през февруари 2024 година. Първите две седмици на месеца са благоприятни за любовни отношения. Много товниите ще ги започнат на работното място. Не е изключено като избранник да се окаже не само колега, но и водеща личност. Или пък ще имате връзка с влиятелен човек в обществото. Като цяло, хората със свободен дух няма да останат сами. Възможни са любовни връзки, които ще се отразят на професионалните ви цели и ще ви помогнат да заемете висока ниша в обществото. Втората половина на месеца е по-подходяща за приятелства. Те могат да бъдат създадени онлайн, в фитнеса или на корпоративно събитие. Тези двойки, които са заедно от дълго време, може да имат конфликти поради постоянната заетост на Овена. При семейните през февруари, причините за конфликти в отношенията могат да бъдат борбата за лидерство. Властващият тон на работното място и вкъщи няма да доведе до нищо добро. И само открит разговор ще ви помогне да разрешите нещата и да се помирите. Любовният номероскоп за февруари 2024 за Овенът ни информира, че идеална за намиране на компромис е втората половина на февруари. Но при условие, че самият Овен ще бъде готов за искрен разговор и решаване на съвместни проблеми. Като цяло месецът ще поднесе на Овен както добри, така и негативни изненади. Някой от вас може да получат или направят официално предложение за брак на своя избранник, а други могат да стигнат до консенсус, че е по-добре да се разделят. И все пак, благоприятните дни през февруари на 24-та за Овен са 4, 13, 17, 22 и 27. А трябва да бъдете по-внимателни в дните 2, 11, 19 и 29 февруари. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Таро Дей. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. Пожелавам на всички Овни сърдечни, чисти и искрени отношения през февруари месец. Любовен номероскоп за знака Телец през февруари 2024 година. Месецът ще бъде разделен на две. Телецът ще има възможност да срещне човек, който е неговият човек по дух и интереси. Но приоритет ще имат партньори, които са самоуверени и оптимистично настроени към живота. Ако се запознаете с сериозен и морално стабилен партньор, не го прекъсвайте. Възможно е това да стане при пътуване. Не е изключен и романс с чужденец, който ще продължи в положителна посока. Но това може да бъде само кореспонденция или приятелски отношения. През втората половина на февруари, любовта на телците може да се пресече с кариерата и репутацията. Възможно е да бъдете привлечени от партньори, които могат да издигнат вашия статус или имат сходни с вашите професионални цели. Този период може да донесе възможности за романтични връзки или партньорства с влиятелни хора. Вашият чар и харизма се засилват, което ви прави по-привлекателни за другите. Все пак, внимавайте да не смесвате приятното с полезното и се уверете, че отношенията ви са искрени и се основават единствено на външни фактори. Благоприятни за романтика и любов са дните 3, 8, 12, 16 и 25, а по-неблагоприятни са 5, 10,
14 и 23. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Таро Дей. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. При нужда или желание за лична нумерологична или таро консултация, контактите ни са в описанието под видеото. Пожелавам ви чисти любовни отношения и много романтика през месец февруари. Любовен нумероскоп за знака Близнаци през февруари 2024 година. Свободните Близнаци през февруари 24 ще могат да сформират отношения, които ще бъдат необичайно чувствени и ярки. Но най-приятното е, че инициаторът на тези любовни връзки ще сте вие. През февруари може да бъдете приятно очаровани от другия пол, и то от пръв поглед. Ще ви се иска да общувате безкрайно. Най-важното е да не живеете само със страст, да се вслушвате във вътрешния си глас и да включите здравият си разум. Не изключвайте обаче романтични връзки, които могат и да ви разочароват. Причината за това ще е в идеализирането на партньора от ваша страна. През този месец ще имате възможност да се запознаете с някого по време на пътуване в друг град или държава. Това може да бъде делово пътуване, в чужбина или при обиколка на забележителности. Професията на избранника ви е вероятно да бъде свързана с педагогика или туризъм. Някои представители на знака Близнаци ще общуват активно в интернет. Тези от вас, които вече са във връзка, ще се сближат още повече с партньора. Доверие, чувствителност и духовно родство, тези чувства ще се обединят и ще се заредят с оптимизъм. Ще успеете да постигнете съгласие по всички въпроси, битови и финансови. И в сексуално отношение съюзът ви ще стане още по-нежен и разнообразен. Двойките, в чието отношения отдавна има напрежение и неразбиране, ще формират конфликти. Към тях ще се присъединят ревността, лъжите и меркантилността. Но в края на февруари животът на Близнаците ще заиграе с цветовете на дъгата. Вие по-често ще отстъпвате и ще се вслушвате в желанията на избранника. Това ще се отрази добре в интимната сфера. Благоприятни дни за романтика и любов през февруари на 24-та за вас Близнаци са 4, 9, 13, 17 и 28. Дните неблагоприятни през февруари за вас са 2, 7 и 15. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Таро Дей. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. При нужда или желание за лична нумерологична или таро консултация, контактите ни са в описанието под видеото. Пожелавам ви истински, романтични, любовни и искрени отношения. Любовен нумероскоп за февруари 2024 за знака Рак. Свободните раци могат да разчитат на ярки промени в личната си сфера. През февруари ще сте по-общителни, очарователни и не толкова предричиви и чувствителни, така че вероятността да срещнете любим човек е голяма. Възможно е запознанство, водещо до сериозна и продължителна връзка. Ангажирани с вътрешния си свят, не забравяйте за външното преобразяване. Всичко трябва да бъде хармонично. Запознанствата в социалните мрежи ще бъдат актуални за вас през месец февруари. Също така не е изключена среща с интересен човек в театър, на изложба, в кафе или спортна зала. Семейните представители на знака Рак също трябва да помислят за промени в отношенията с половинката си. Особено ако сте заедно от много години, а романтиката е оставила само следа. Обърнете внимание на интимната страна на съюза, има ли страст в него. Ако отговорът е отрицателен, тогава трябва спешно да промените нещо, но само заедно с партньора си.
Дипломацията е ефективна не само в бизнес преговорите, но и в общуването с любимия човек. Затова по-често използвайте това качество в брака, за да намалите броя на споровете и конфликтите. Умението да постигате съгласие по всякакви въпроси е безценно и води до искрен съюз. Нежността и грижата един за друг ще ви помогнат да запазите чувствата живи. Природата на рака е сантиментална, така че самото вълнение от любовта ще ги води към такъв душевен трепет. Докосването на партньора, целувките, емоциите и смислените погледи – всичко това е важно за водния знак. Благоприятни дни през февруари за вас са 3, 8, 12, 21 и, внимание, 29 февруари. А трябва да сте по-внимателни и като неблагоприятни през февруари могат да бъдат дните 5, 10, 18 и 27. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Tarot Day. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. При нужда или желание за лична нумерологична или таро консултация, контактите ни са в описанието под видеото. Пожелавам ви сърдечно чиста и истинска любов в отношенията през февруари. Любовен номероскоп за февруари 2024 година за знака Лъв. Свободните лъвове ще имат възможност да променят личния си живот, но ако я пропуснат, ще трябва да почакат за втори шанс. Затова бъдете по-активни, за да осъществите съдбовно запознанство. Човекът, с когото съдбата ще ви събере, ще бъде интересен в общуването. Разбираемо е, че работата за вас е на първо място, но не бива да забравяте през февруари и за любовните дела. Не се изключва романс с колега, с когото ще бъдете ангажирани в един проект. Любовният номероскоп за февруари 2024 подсказва на представителите на знака Лъв, че може да имат запознанства на най-непредсказуемите места. Например, в болницата, на къмпинг или на места, които са необичайни за посещения. Ще срещнете по пътя си хора, чието възгледи и цели са сходни с вашите. Тези от вас, които обичат да прекарват времето си сами и да си седят вкъщи, могат да имат запознанства в социалните мрежи. Лъвът, който вече е в любовна връзка, трябва да стане по-отговорен и сериозен. Ако сте обещали нещо на партньора си, то бъдете любезни. Изпълнете го. Семейните от вас трябва да внесат хармония в съюза, особено ако бракът се пука по шеловете. Вършете домашните и битовите задължения заедно с партньора си. Съвместните почивки ще ви помогнат да върнете нежността и романтиката в брака. Ако в семейството има деца, въпросите, свързани с тяхното отглеждане или образование, не бива да остават на заден план. Началото на месец февруари ще бъде трудно в общуването с роднините. Опитайте се да обсъдите заедно неотложни проблеми, пътувания и придобивки. Февруари е добър месец да се здобиете с куче, котка или костенурка. Ако лъвът е мечтал за домашен любимец, именно по това време той ще бъде отлично приучен. В края на краищата това е член на семейството, когото искрено ще обичате и се грижите. Благоприятни дни през февруари на 24-та за лъва са 1, 6, 10, 14 и 22 февруари. А по-неблагоприятни са 3, 8, 12 и 20. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Tarot Day. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. При нужда или желание за лична нумерологична или таро консултация, контактите ни са в описанието под видеото. Пожелавам ви сърдечно чиста и истинска любов в отношенията през този зимен месец. Любовен номероскоп за февруари 2024 година за знак Дева. Самотните представители на знака Дева имат шанс да срещнат подходящия човек. Някои от тях ще се влюбят истински в някого,
с когото са приятели от дълго време. Това може да бъде страстен романс, но не бързайте да правите прогнози. Илюзиите лесно могат да разбият реалността, затова по-често включвайте естествения си здрав разум. Опитайте се да общувате с партньора си на различни теми, за да го опознаете от всички страни. Не забравяйте, че физическото привличане преминава бързо, затова установете духовна връзка и потърсете общи интереси. Разбира се, всичко това е много по-важно за тези, които са решили да създадат силна и уравновесена връзка. Втората половина на февруари девите ще бъдат по-ангажирани с работата, ежедневните дела и здравето. Романтичният пламък ще избледнее малко, а в потенциалните партньори ще започнете да оценявате повече грижите, подкрепата, а не красивите жестове и думи. Но ако правите всичко заедно с любимия човек, ще имате по-малко разправи за ежедневието. За семейните двойки, първата половина на месец февруари е подходяща за съвместни почивки с децата и семейството. Отидете на театър, кино, развлекателни центрове, карайте заедно ски, кънки, шейни. Обърнете повече внимание на интересите на децата си, занимавайте се с интелектуални игри с тях. Някои семейни двойки могат да научат, че скоро ще станат щастливи родители. През втората половина на месеца, вие често ще се обаждате и ще помагате на близките си роднини да решават проблемите си. На преден план ще излязат битовите въпроси. Благоприятни дни във февруари за всички от вашата зодия са 2, 7, 11, 15 и 24 февруари. А като по-неблагоприятни могат да бъдат 4, 9, 13 и 22 от месец февруари. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Таро Дей. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. При нужда или желание за лична нумерологична или таро консултация, контактите ни са в описанието под видеото. Пожелавам на всички представители на Дева сърдечно, чиста и истинска любов в отношенията през този зимен месец. Любовен номероскоп за февруари 2024 година на знак Везни. Който търси, винаги ще намери. Везните ще решат, че истинският приятел и любимият човек в едно лице може да бъде намерен и без да излизат от дома си, заради което ще станат по-активни в сайтове за запознанства. И кой знае, може би ще се радвате на успех с противоположния пол. Някои от вас през февруари могат да намерят своя човек и в сградата или в района, където живеят. Да, това може да е симпатичен съсед или съседка, когото отдавна сте забелязали, но никога не сте се осмелявали да се приближите и да се запознаете. Някой пък ще имат афера далеч от дома. Може да отидете на екскурзия, за да посетите далечни роднини. И именно там е възможно да срещнете интересен човек. Отначало това може да бъде обикновен флирт или увлечение, но по-късно връзката ще придобие романтичен оттенък. За да могат необвързаните от вас да променят из основи личния си живот, през втората половина на февруари трябва да бъдете по-често на обществени места и на събития. За семейните везни, месец февруари ще бъде изпълнен със спокойствие и равновесие. Посветете по-голямата част от времето си на близките си и на домашните задължения. Общуването с роднини и съвместни планове ще ви зареди с оптимизъм. Ако е имало конфликт с някой от тях, дори няма да има и спомени за него. Като цяло, февруари е благоприятен и мирен месец за вас, в който няма да има критики, агресия или манипулации от страна на близките. Наблегнете на отношенията с любимият човек. Изненади, комплименти, пътувания и общи хобита. Нека всичко това звучи тривиално, но ефектът след подобни действия е невероятен. През февруари ще си върнете страстта и ще дублирате поредния си меден месец. Благоприятни дни за това на февруари са 1, 10, 14, 18 и 28 февруари. А
по-неблагоприятни са 8, 12, 16 и 26. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Tarot Day. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. При нужда или желание за лична нумерологична или таро консултация, контактите ни са в описанието под видеото. Пожелавам ви сърдечно чиста и истинска любов в отношенията през февруари. Любовен номероскоп за февруари 2024 година за знак Скорпион. Свободният Скорпион не обича да афишира личния си живот, но през февруари може да има промени, които не можете да скриете, например интересно запознанство. Голям поток от информация, общуване с различни хора и сближаване на духовно ниво, всичко това ви очаква в края на зимата. Възможни са неочаквани срещи с съученици или бивши колеги. Не е изключено стар познат или позната внезапно да изпита далеч неприятелски интерес към вас. И ако той е искрен и взаимен, тогава укрепете връзката. Успешно ще имате контакти през социалните мрежи, но това е само при тези от вас, които лесно се запознават виртуално и не се лишават от общуване в интернет. Ако сте привърженици на визуалните срещи, тогава по-често бъдете на публични места и поемайте инициативата в запознанствата. Най-важното е да проучите внимателно новия си партньор. Говорете на различни теми, не се ограничавайте само с страстните вечери и домашните проблеми. Началото на февруари може да бъде конфликтно за влюбените двойки. Възможно е да възникнат спорове поради липса на финанси, ревност или минали обиди. Номероскопът за Скорпион през февруари 2024 подсказва, че в средата на месеца отношенията ще станат по-уравновесени. Хубавото е, че самите вие ще направите всичко възможно, за да укрепите връзката си. Ще работите заедно с половинката си за решаване на всички проблеми, както и ще излизате сред природата и ще се занимавате с децата. Краят на февруари ще се окаже особено успешен в любовната сфера. Пълното взаимно разбиране ще доведе до подобряване на отношенията. Дори и в най-трудните моменти няма да се отчуждите един от друг. Напротив, ще искате да се сближите и да не изгубите невидимата нишка, която някога ви е свързвала и ви води през живота. Благоприятни дни през февруари за вас, Скорпиони, са 2, 7, 11, 19 и, забележете, 29 февруари. А като по-неблагоприятни могат да бъдат 4, 9, 17 и 27 февруари. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Tarot Day. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. При нужда или желание за лична нумерологична или таро консултация, контактите ни са в описанието под видеото. Пожелавам ви сърдечно чиста и истинска любов в отношенията през този зимен месец. Любовен номероскоп за февруари 2024 година на знак Стрелец. Късметът ще е благосклонен към стрелците, които мечтаят да се установят и да намерят истинската любов в края на зимата. Особено след като вие самите ще се интересувате живо от всичко, което е красиво, естетично и привлекателно в физически план. Някои от вас ще искат да променят външния си образ. Ще се появи желание да изхвърлите старите вещи и да си подновите гардероб. Ще искате да ходите на места, където влиятелни хора си почиват и се развличат. Но това е добре. Ще имате възможност да се срещнете с богат човек. Мнозина ще погледнат на тази връзка осъдително, говорейки, че сте меркантилни, но вие не обръщайте внимание и общувайте за свое удоволствие. Свободните стрелци могат да имат случайна, вълнуваща среща с човек в магазин, офис и дори в близост до банкомат. Но имайте предвид, че пред вас винаги ще стои изборът между богат и духовно развит партньор. При това много сериозно. В любовта обвързаните стрелци ще бъдат истински щастливи. Отношенията с избранника ще ги радват и вдъхновяват.
Ако подкрепяте инициативните импулси на партньора си, това ще се отрази още по-добре на връзката ви. Възможно е да имате нужда от неговата подкрепа. Семейните от вас стрелци през февруари най-накрая ще решат да доведат до край започнат от преди ремонт или напълно да променят оформлението на къщата. Възможно е да възникнат конфликти между вас и съпруга ви, затова бъдете по-сдържани. Причината за скарването ли? Банална. Финанси или домашни проблеми. Но ще е за кратко. В последните две седмици на февруари ще се къпете в море от удоволствия и впечатления. Ще се убедите, че най-важното е да слушате човека, когато обичате и да усещате желанията му с цялата си душа. Останалите причини за раздори могат да бъдат избегнати, ако сте малко по-разумни и наблюдателни. Благоприятни дни през февруари 24-та за вас стрелци са 5, 10, 14, 18 и 23. А като по-неблагоприятни и дни, в които трябва да сте по-внимателни, в отношенията най-вече, това са 3, 12, 16 и 21. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Tarot Day. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. При нужда или желание за лична нумерологична или таро консултация, контактите ни са в описанието под видеото. Пожелавам ви сърдечно чиста и истинска любов в отношенията през този зимен месец. Любовен номероскоп за февруари 2024 за знак Козирог. В края на зимата Козирогът ще стане по-харизматичен, което ще се отрази добре на личния живот. Има възможност да се проявите като творческа и вдъхновена натура. Вероятно е интересно запознанство, но не гледайте далеч в бъдещето. През първата половина на февруари ще бъде успешна личната инициатива, така че ако някой ви е набелязал, непременно преминете към сближаване. Този месец е чудесен за промяна на стила в облеклото и външния имидж. Козирозите, които вече са във връзка, ще трябва да поработят върху отношенията. С други думи, не се отпускайте твърде много, дори ако наистина се обичате. Чувствата трябва да бъдат подхранвани със страст и нежност. Най-доброто решение, ако е назрява конфликт, е да седнете и спокойно да поговорите за всичко. През февруари козирозите трябва да бъдат изключително честни и откровени с половинката си. И още един ценен съвет от мен. Изисквайте по-малко от партньора си, повече сами поемете инициативата в романтиката. Благоприятни дни за това през февруари за вас са 3, 8, 12, 16 и 26. Дните, в които трябва да бъдете по-внимателни и като неблагоприятни за вас са 6, 10, 14 и 22. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Tarot Day. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. Пожелавам ви сърдечно чиста и истинска любов в отношенията през февруари. Любовен номероскоп за февруари 2024 за знак Риби. Свободните представители на знак Риби ще искат да променят из основи личния си живот. Това ще ги озадачи и ще ги подтикне към активно търсене. Ще поемете инициативата в запознанствата в свои ръце, което ще даде резултат. И това няма да е просто влюбване или лесен романс. Човекът, с когото е възможно да започнете да общувате, ще ви бъде наистина интересен и симпатичен. Не е изключено това да е някой и от кръга ви приятели или отдавнашни познати. Някои свободни представители от вашия зодиакален знак ще решат да се регистрират в сайт за запознанства и да опитат късмета си и там. През февруари контактите и предложенията за визуални срещи ще бъдат многобройни. Любовният номероскоп за този зимен месец на 24-та за вас, рибки, ви съветва да обмислите всяко едно предложение. Но преди всичко да се вслушате в сърцето си, защото то няма да ви подведе.
След 16 февруари, времето вече няма да е толкова удачно за осъществяване на нови контакти, а и вие самите няма да сте готови за общуване и още повече за сериозни връзки. Ще ви се иска да останете сами, да се отпуснете и да помечтаете. Може да отидете на басейн, да посетите спа-център или се запишете на масаж. Семейните представители на риби в този зимен месец трябва да обръщат повече внимание на партньора си. Толкова сте заети да работите и да се стремите да направите кариера, че не забелязвате най-близките и скъпи за вас хора. През февруари се вслушвайте повече в желанията и се грижете за изпълнението им. В противен случай постоянно ще се карате и ще бъдете в конфронтация. Ако в този момент наистина ви е по-важна работата, то поговорете за това откровенно и спокойно с половинката си. Възможно е да стигнете до консенсус и временно да промените съвместните си планове. През втората половина на февруари влюбените двойки се нуждаят от повече уединение и да се посветят един на друг. Това е отличен период за интимна близост, в който не пречи да внесете разнообразие и романтични нотки. А семейните от вас трябва да забравят за флиртовете и общуването с виртуални партньори. Бъдете по-открити с човека, когато сте избрали за свой партньор в живот. Благоприятните за това дни през февруари на 24-та са 3, 8, 12, 16 и 20. А като по-неблагоприятни дни през февруари за вас рибки са 1, 10, 18 и 28 февруари. Пожелавам ви сърдечно, чиста и истинска любов в отношенията през този зимен месец. Благодаря ви за вниманието и интереса към канала Tarot Day. Ще се радваме да ни последвате, ако все още не сте. При нужда или желание за лична нумерологична или таро консултация, контактите ни са в описанието под видеото. До скоро!